Дай, да ти го направя ли? Ти можеш ли да си го направиш сама? Обратното. Ей така, давай. Айде, качвай се на колата. Добре. Къде ще се качваш? Айде, давай да видя как се пускаш. Пусни се. Давай. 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 Страх ли те? Къде е мимончето, бе? В топките. Мимончето в топките ли е? Я ми покажи от всичките топки една червена топка. Намери ми една червена топка. Миси. Мерси. Мерси, тати. Дай ми мог как обушка. Айде да видим как се спускаш. Давай. Давай. Остави го това. Айде, остави го. Пукаме. Остави го и се спускай. Това на масата. Не, тук го остави. Масата. Идула. Тата, това е чупино. Счупено е, да. Дай ми го. Айде да видя как се спускаш. Искам да видя. Я да видя, можеш ли да се спуснеш? По корем. Така, седнала. А може ли по корем? Седнала. Добра ли седнала? Браво! Колко много топки, да. Тата. Давай. Я да видя как се спускаш по корем. Така, седнала. А можеш ли по корем? Седнала. Седнала можеш. А можеш ли по корем? Седнала. Ням, кое е седнала? Добре. Айде, Мимонка, давай, можеш ли да се качиш? Може. Айде да видя как. Не, оттам. Оттам. Малко ще се пускай. Кое? Давай. Така седнала. Ще правиш. Давай. Тати, такова много добре. Колко много топки. Тати. Там много добре.
Защо има толкова много топки там? Тати, това чупино. Счупено ли е? Чупино. Нищо, остави го. Другите топки. Виж, там има още отзад. Ей там. Я да видя как се пускаш. Я седни да се пуснеш. Пита. Айде. Ще се пуснеш ли? Там не можеш да отидеш.